Майна, пуста, майна. Вертали се иска. Как си, майна? Добре ти, дай пари. Майна, да ходя, майна не скоса, брат. Майна, кажи, майна. Имам телефон. Какъв телефон имаш? Най-бити батерии. iPhone 10. Аз имам iPhone 6-8. Майна, кажи, майна. Тя няма iPhone, бе. А? Тя не е ябълка. Какво говориш, майна? Майна, тя не е ябълка. Каква ябълка? Ама виж, тя е ябълка, изядена, майна. Виж, изяде... Аз си съм, майна. Кой спиш? Виж, изяде ми ябълката. Виждаш ли? Да. Майна, я свети там, бе. Тражало. Майна, свети майка ти, бе. Майна свети майна. Виж, сега къде пискам пари, майна. Майна, няма пари, обарахме. Обрахме. Да, пари, бе, Букук. Колко пари искаш, майна? Симе парите, бе. 5 хиляди, 10 хиляди, 15 хиляди. Майна, чакай. Майна, какво правиш? Мачале, ала. Снимай, майна, долу, снимай. Ама пара, чайнис. Това е 50 хиляди. Майна, ето. Майна, ето ти 20 хиляди лева. Майна, какво ми лъжи, бе? 5 хиляди лева. Ето ти още. Майна, още искаш ли? Да, майна. Ето, айде още. Майна, още, бе. Още ли искаш, бе? Да, майна. Ето ти още, бе. Кава са, Кирил, Аз съм млад. Майна, кава са, Кирил. Дай пари, майна. Майна, дай пари. Айде, дръж пари. Взимай парите, майна. Къде са? Няма да ти ги дам, майна. Колко бягаш на километър? Ето. Чакай, бе, Дръж, бе, майна, дръж. Чакай, един пари. Много си известен, стахме, ще падна. Чакай, отвори парите. Колко пари има тук? Не ми къде парите, майна. Колко километра бягаш сега? Чакай, вижте сега. 2 милиона. 2 милиона и 10. 3 милиона. 4 милиона. 5 милиона. 6 милиона. И си не ханде са. 7 милиона. Майна, като няма какво да дадеш, какво искаш, бе, майна? Нали си, виж, имаш 5 милиона в джоба. Сега знаеш какво се купа, майна? Какво? Майка ти, майна. Колко километра бягаш сега? Чакай. Вие какво искате, майна? Колко километра бягаш? Колко километра бягаш? Колко километра бягаш? Си ме снимаш ли, майна? Ела, майна, ела.